Здравейте! Аз съм Роси, вашият експерт по външен вид и поведение на домашни любимци в град Варна. Днес, докато гледате малките съвършенства и несъвършенства по прическата на пудел Шери, ще си говорим за шампуани и балсами. Често чуваме, че не трябва да използваме човешки шампуан върху кучето, но никой не ни казва защо. Всъщност, това е от изключителна важност за здравето на нашия любимец. Кучешката кожа има алкален pH баланс, докато нашата е киселинна. Използвайки киселинен шампуан, ние нарушаваме естественият баланс и така кожата им става прекалено суха, губи своята еластичност и защитни функции. Разбира се, важно е да подбираме качествени шампуани, но е по-важно те да са специално разработени за животни. Вече разбрахте, че шампуанът е алкален и отваря кутикулата, което е външният слой на косама, за да извлечем мръсотията. Затова пък балсамът е леко киселинен и неутрализира алкалността, отваря кутикулата и прави козината гладка, здрава и блестяща, като я предпазва от външни влияния и забавя сплъстяването. Така че ако искате вашето куче да има лъскава, здрава козина, не пропускайте балсама и в никакъв случай не го капете с човешки шампуан. Чао!